Какво става, хора? Аз съм Георги. Здравейте, аз съм Христина. Това е Емо. А вие сте с Our Adventure to Happiness, нашият блог. Днес е събота, има 3 почивни дни, но времето не го дават кой знае колко хубаво, затова решихме да отидем някъде наблизо до София. Днес ще търсим змейове, градени в чешма, около Буснек. Там тече жива вода. Има легенда, че когато грешен човек се приближи до нея, водата спира да тече. Така че сега ще отидем да проверим това твърдение, дали е истина, дали не е. Взимаме Емчо, взимаме раницата, защото извърчето се намира в гората и потегляме. Слагаме раницата и вече тръгваме към самата чешма, която е. Спряхме тук на пътя, защото има знак влизането забранено, след него имаше жандармерия. Та, от тук натам имаме около 5-6 км, които ще бъдат пеша. Интересно е, че повечето май ще е през такъв път. Асфалтиран, така че бързичко ще стигнем. Айде с нас! Включвам се. След много време. Вече час 45 минути. Ходене. Остатни 100 метра там. И с раници, без раници е тегало. Обаче се надявам да си заслужава. Поне Емо си е подишал малко въздух и да не успита вече. Айде да правим последните 100 метра и се включим направо чешмата. Стигнахме чешмичката. Както виждате, тече вода, значи не сме грешни. Който иска да спечели, да дойде след снеготопене. Ето ми и нас, включваме се вече на чешмата. Както виждате, змея болва вода, така че със сигурност сме безгрешни. Малко да измием Емо. За здраве, правихме някои снимки и след тия 2 часа нагоре е време да слизаме. Препоръчваме ви да дойдете и вие, когато имате възможност, за около 4 часа ще мога да дойдете до тук и обратно от мястото, което сме тръгнали ние. Ще оставим линк в описанието. Ако ви е харесало, пръснете по един лайк, абонирайте се за канала, кажете къде отидеме и до нови срещи! Чао!